Сега, тук както виждате моето наргиле. Тук е частта за водата. Тази трева трябва да бъде изчистена. Значи тънката трева, ето тук точно вътре, ще бъде изчистена с една такава четка. Тая вече е доста стара, доста мръсна. Тук съм езил, за да мога по-лесно да я вадя. Долната част ще бъде нещо подобно на това. Значи не е като тези за събиране на прах. По-твърда е четката, точно като тези за почистване на бутилките стари, ако спомняте. Главата трябва и тя да се изчисти, защото е тук при мен прокапало много течност от тютюна. И всичко това трябва да бъде измито. Този маркуч обаче, в повечето случаи е вътре хартия или плат, така че не трябва да се измие. Ще ви покажа точно как да го изчисти него. На теория може да се измие, но се скапва по-бързо така. Така че няма нужда. За целта всичко ще бъде направено във ваната, за да цапане по-малко. Това, което виждате сега е глава, която е била пушена от нея. Ако тютюна ви е достатъчно влажен и не е изсъхнал, като постои малко, ако не изчисте веднага, се получава следното нещо. Ето тук се насъбира течност. Ето как изглежда. Това фактически означава, че тютюна ви е хубав, но ако стане повече, се скапа главата. Общо махате стария станьол. Ето тук даже още не е бил изпушен до края. И това нещо се хвърля. Всички тези неща просто ги измивате с топла вода. Топла вода, за да може да разтвори течността. Понякога се случва от горенето, самата глава вече почна да се скапва тук отстрани, започва да изгаря. Това е нормално. И дори не се опитвате да го миете тази част, не? Тук е важно обратно да сковате, защото ето тук вътре се заплащате. Вижте дупките. Дупките трябва задължително да са отпушени. Понякога се заплачват вътре частици и това е. Обзето, това е на главата. Тя е най-лесната.